Госпожо Желязкова, през седмицата се появиха твърдения на вече бивш премиерски съветник господин Кольо Парамов, че има сценарий за дестабилизиране на държавата и като част от този сценарий или като негов автор беше споменат господин Иван Костов, намесено беше ДСБ, партия ДСБ. Има ли интерес Демокрация за силна България от дестабилизиране на държавата и какво ще спечели? Много прозрачна беше атаката на господин Парамов срещу ДСБ и в частност срещу господин Костов. Явно тези, които настояваха на всяка цена техния резидент да бъде политически съветник на премиера Бойко Борисов, са разтревожени от реакцията на ДСБ и от последвалата реакция на премиера да го извади от политическия си кабинет. Нещо, което е добро като развитие, защото недоумяваме как може лицето Парамов, което се води баща на хиперинфлацията в България, а ние помним това време, не сме го забравили, 1997 година, да бъде съветник на Борисов. С други думи, ние не се изненадваме от твърденията на господин Кольо Парамов, изненадваме се от поведението на премиера. Какво го впечатли от идеите на господин Парамов като икономист? Кои мерки, предложени от господин Парамов, се видяха интересни на премиера, за да го покани за негов съветник точно по тези въпроси? Колкото до твърдението, че ДСБ има за цел дестабилизация на държавата, по-голям абсурд, мисля, че самата опозиция в парламента Каква е целта тогава на тези твърдения? Ами да се хвърли поредното петно върху ДСБ и Иван Костов. Знаете, че точно този кръг обвинява Иван Костов във всички възможни грехове, включително и зеландския сняг. Така че това е тема, на която сме се наслушали и вече не е интересна дори. Дали не се цели влошаване на отношенията между ако ГЕРБ това и е Демокрация на подтекста, България? виждайки, че ДСБ много целенасочено развива политика да подпомага правителството, пък и ние сме го заявили неведнъж в парламента. Ние подкрепяме правителството на ГЕРБ, без да участваме в него. Подкрепяме го с висока експертиза, с експертни оценки и с програми за излизане от кризата. Друг е въпросът дали ГЕРБ ги приема или не. Подкрепяте правителството, но в повечето случаи прави впечатление, че се държите като опозиция. Дори често ви обвинява, че се държите по-скоро като опозиция. Не опозиция, а отправяме критики за действия, които не помагат за излизане от кризата. В момента работим програма за излизане от икономическата криза, която смятаме полезна на управляващите. Ние не налагаме нашата програма. Ние предлагаме помощта си като хора, които сме вадили държавата от кризата и които са компетентни да го направят. Казах, че сте особено критични, а така основно критиките. Ваши критики бяха насочени и към кандидатурата на господин Илиян Михов и към господин Кольо Парамов. От СДС пък казаха, че готвят списъци с предложения за чиновници, които да бъдат уволнени, които не си вършат работата. Дали пък Синята коалиция не се опитва по някакъв начин да кадрува? Аз ще говоря от името на Демокрация за силна България, защото съм член на националното ръководство на тази политическа сила и нямам правото да говоря от името на СДС. Що се отнася за Демокрация за силна България, ние сме заявявали неведнъж, казвам го и сега, никога, в нито един момент ДСБ не е искало постове и участие във властта. По начина, по който към момента би могло да стане, освен ако няма изрично коалиционно споразумение и споделяне на отговорности за реално участие в изпълнителната власт. Такова към момента няма и ние сме заявили, че подкрепяме парламентарната група на ГЕРБ в усилията да представи, приложи закони, които водят до възстановяване на доверието на Европа към България и до излизане на България от икономическа криза. Това са приоритетите. В тези две политики ние ги подкрепяме и даваме експертни мнения. Що се касае за дребнаво изискване за назначения, за кадруване, това са неща, които не стоят сериозно за политическа сила като Демокрация за силна България. Тези неща нас не ни вълнуват към този момент.